Ляво е. Наблизко е вече, е там. Да, нещо, ето долу. Ама се за... Към посока София. Ми више на гумах. Нещо камион може да се е запалил. Но това е на пътя. Трябва да затворя външния въздух. На пътя ли? Те ми се струва, че това е на пътя. Или някъде между строежа на магистралата и главния път. Да е толкова пък черен. То дали си по-гори. Някои мазути. Гуми някакви може. Може и да не е на пътя, може да е нещо в страни. Има полиция там, май ще стоим. Бойко. Не, май е със сигурност. Ма не знам какво гори. Да, някой минават, ще видим сега. Може да стои, може да... Защото виждам, че има полиция. Еми... Някоя машина се е запалила сигурно. Става дим. Ой, Няма какво друго да е. Смисъл, трева не може да гори с такъв черен дим. това е изгоряло и тук виждам. Ето като е като бензиностанция. Тя бензиностанцията е тук, къде е излезе. На 4 вагори. Отбиват на някъде. Ей, много голи. Добре. И оттатъка не може да се мини. Значи, добре, как може трева такъв черен дим да има? Ето, може там и нещо да има от техниката.